Това е село Габарево. Животът в него протича по един и същи начин всеки ден. Всички наоколо се познават, всички събития са предвидими. Какво ли би могло да доведе ясновидците на място толкова тихо и спокойно? Най-известната сграда тук е сградата, пред която се намира в момента. Това е здравната служба на Габарево. Допреди 55 години тук е живяла една необикновена жена. Жена, която се е отличавала от всички останали. Жена, за която се носят неспирни слухове, дори половин век след смъртта й. Жена, за която мнозина считат, че пази ключа към една от най-големите мистерии в европейската история. Аз съм Николай Георгиев и очаквам 8-те ясновидци, а те ще трябва да се потопят в миналото и да обрисуват портрета на една дама. Присъствието на тази жена е оставило дълбок отпечатък не само в село Габарево. Нейната история е сложна и многопластова. Има хора, които са посветили на нея целия си живот. Поканихме двама от тях – пенсионираният следовател Благой Мануилов и журналистката Донка Йотова, за да разкажат за пришълката в селото Елеонора. Нейното установяване в Габарево е предшествано от появата на руския лекар Алексеев. Година след като той заживява в селото, се появява една загадъчна дама. Млада жена, която в Габарево е известна с името Елеонора Албертова Крюгер, и габаревци я кръщават по-накратко госпожа Нора. През цялото време тя говори на руски език, макар че се е наричала, определя се като полска графиня. Обаче всичко около нея е руско. Това е един всестранно образован и подготвен човек за живота. Просто нейният дом е станал като един колеж. Нейното ежедневие е да чете книги и да преподава уроци, да се занимава с габаревските деца. Тя им е преподавала и то, забележете, без пари. Математика, география, история, руски език, френски език. Учителите в гимназиите в Казълнак се казвали, че габаревските деца са най-добре подготвените в училище. Някогашните деца от селото вече са възрастни хора. Те още помнят личността на таинствената Елеонора. Много добър човек. Интелигентен, образован и родиран. Беше моя учителка по френски език. Подготвяше ме лятно време. Тя ми преведе една книга. Към нея се отнасяха с голямо уважение. Когато тя е вървяла по улиците, са спирали каруците. Там, където живееше госпожа Нора, за нас, учениците, беше тази стая Светая Светих. Защото ние бяхме селски деца за първи път. Там видяхме пияно. Там се запознахме с кой е този от портрета Пушкин. Имаше някакъв респект. Неясният произход на госпожа Нора така и не става достояние на хората от селото. Също толкова неясен са и отношенията и с лекаря, който я довежда тук. Тъй като двамата живеят в един и същи дом, обществеността в Габарево ги принуждава да се оженят. На 26 септември 24 година подписват брак. Тя правише бал маскет, който всички габаревци помнят. Облика на Габарево промениха тези хора заедно с доктор Алексиев. Отношенията между тях са като между господарка и слуга. Тя често пъти се е отнасяла с него грубовато. Има признание на доктор Алексиев пред една медицинска сестра. Аз имам съпруга, но никога не съм спал с нея. Елеонора Крюгер е необикновена личност. Всички около нея се държат като нейни охранители, понякога като нейни слуги, но никога просто като приятели. Това продължава до края на живота й. Тя умира от сърдечна слабост на 20 юли 1954 година. Тя почина преди 55 години и все още габаревци говорят с преклонение за госпожа Нора. В знак на благодарност в читалищния салон е сложен един стол, символично запазен за вечно за нея. Тя е погребана в гробището тогава, което по-късно става парк. Останките, изкопах ги, останките и
До края на дните си Елеонора пази изключителната тайна на живота си от преди пристигането й в Габарево. Тайна, която може би ще бъде усетена от 8-те ясновидци. Участниците разполагат с картина, рисувана от нея, части от останките й, 3 нейни книги, брачна халка, икона, тетрадка с превод на роман, писмо до Кунка Стефанова, в което описва, че си е счупила ключицата и ръката много я боли, и 2 бродерии. Там са и хората, които знаят нейната история и са гаранти за точността на казаното. По вещите и в дома, който обитавала, участниците в ясновидци виждат нейната история. Някои от тях успяха да опишат изумително точни моменти от близо 40-те години, които прекарва в селото. Единствено Василка не посочва нищо вярно за нея. Останали обаче усещат различни аспекти от живота и личността на Елеонора. Да кажем, интелигентна, образована жена. Се занимава с нещо като обществена дейност. Била е такъв неформален лидер. Интересува се от литература. Много вярваща жена, но има и мъж тук някъде около мен. Учен човек, запомнена от дълги години като светъл, добър, милостив човек. Живява в малък град, после се е преместил. Сърцето му имало голяма тъга, преди да почине, самота в душата му. Да, вярваща, сънища. Какво за тия сънища? Писала нещо за бъдеще, оставила. Думи. Какво ще те питам според теб? За какво се отнася изпитанието? Не знам. Аз знам, че не знаеш какво усещаш. Топлина в ръката, като че ли удар нещо. Защо ръката я боли? Защо ръката я боли? Казва, защо ръката я боли? В нещо Боли ръката. Да. Боли ръката. Изумително. Мариана и Михаил говорят за болка, описана от Елеонора в писмо, което сега се намира в същата стая. Усетът им за тайнствената жена не спира до тук. Слабичка, не е много висока, може би колкото мене. Светла коса. Нещо светло има в лицето му, просто грее. Като че ли има 2 деца. Не знам дали са нейните, защото ги виждам покрай нея. Ходила е някъде в чужбина. Някакъв дълъг път. Има ли дълъг път в живота на тази жена? Много дълъг път. Каква е била тази жена? Мария, някаква жена. Да. Мария. Да. Каква е Мария? Майка ли е? Някаква близка е. Но Мария до нея. Така ли? Виждам Мария. Така е, има Мария. Но не е майката. Но не е майката. А как се е казвала самата тя? Елена. Някаква Елена. Мария. Чувам Елена. Мария. Мария е любимата й сестра. Буквата Г. На другата година пристига един младеж, по-малък от нея. Той е записан и известен като Георги Павлович Джудин. Влиза в общия така оборот като Жорж. Г. Да. Георги, обаче като че не е точно Георги. Има такъв мъж, на когото се викали Жорж. Нали така? Да. Какъв е този мъж на нея? Мисля, че не е мъж, не е съпруг. Но като че ли са имали някаква връзка двамата. Много странна връзка. Мариана е права. Няколко години след появата на Елеонора в селото пристига още един човек, който заживява при нея. Името му е Жорж и се носят слухове, че е нейн брат. Той умира през 30-те години и предполагаемата му сестра го погребва с почести. В гроба му поставя икона, която да го пази.